Congratulations, Деляде. Ме басо кого сдвестят, вземало партията, вземало сараите, пратимат митски от пюча, 15 каз, че си е евроатлантик, руснаци са доволни и пак ние двамата се ги замахме тия избори. Fellow man. За кражба на ДДС бех чувал. Ала за кражба на ДПС това не го бех чувал. Важното е, че си замахме държавата на 100%. Лош човешки ме кидал, ама виж как гласуват тулупите, като им метнеш стопкината и малко кебачета. А умните красите си седат къщи. De man spijker som kjent das, og du spijker Bulgaria. Høfa. Говорил съм с уния от Варна. Пристанищната, Добруджа, Дунав си оставам за тях. Ходната крайна от ДПС действа на юг. Обществени поръчки, магистрали и дърводолив. Некои завоки се харесаш, може, твое. Борисов, чакай малко. Какво сте грешки, бе? Не че аз съм инструмент във властта, който разпределя порциите от държавата. Моя прокуратурата, моя съда, моя се в фондовете. Ти ще решиш и ще разказваш по-скиничен от джикъпа, която също е моя, между другото. Това... Ама аз вода американските посланци да им показвам примери страни съм направил, нали? Не ми говори за американците, да им поговоря аз за тебе. Мене ме харесват хората, защото съм прост и ми е лесен. И те са прости и ме пек им е лесен. А те още никой не бе харесал. Аз съм ти лицето пред Урсула, аз съм ти лицето пред Макрон, даже Пейки не иска да говори с тебе още. Не опазгляй. Не опазгляй. Борисов, внимай! И без къста в Барселона ще останеш, ме не си отварям устапа за Южен поток. Ти точно ще си отваряш устапа за Южен поток. Сега да руснаците и фараха и два автоза. Виж са, като по-голям ще ти кажа. На години. Дай да се калаве, когато ще пред калави. А тук ли си губира времето. И без това всичко се стъляк, както си искахме. Прибахме всичко, излагахме народа и всички си викат, това да е. Тук горе са три буквините. Надолу до границата сте вие. А Софийско им по границата си ние, ЦИК си е за тебе, главният прокурор си е за тебе, МВР си е за мене. И терористите си ги разделим. Оти е? Капиш? Всичко ще си вземе. Само да пискат пак по площадите, че... Не бъд кой ти писка, бе. Ние вече им отепахме ентусиазма. Сега ще им посадим магнони, ще им построим църкви, спортни вали, ще сложим асфалчи тук-таме. Се работят хората или не обичат? Аре? Борисов, обичаш да ти се работят. Ама не знаеш, че ти си май. Плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.